Добро утро! Вие сте с предаването за здрави медицина Пулс. Аз съм Гергана Добрева. Днес ще говорим за болестите на хипофизата и за съвременното им лечение. Започваме веднага след хрониката на здравните новини от изминалата седмица. Правителството одобри допълнителни разходи в размер на 19 660 000 лева за центровете по спешна медицинска помощ. Средствата са предвидени за увеличаване на възнагражденията на персонала в центровете. С колко точно ще се вдигнат възнагражденията и кога, обаче не се споменава в съобщението на правителствената преслужба. Освен това е предвидено подобряване на структурата на системата чрез интеграция на двете основни части – извънболнична и болнична спешна помощ. Ракът на простатата може да се открие със слюнчен ДНК тест. Това твърдят английски учени, изследвали над 140 000 мъже. Така учените са открили 63 нови генетични вариации, способни да повишат риска от рак на простатата. В момента няма единен диагностичен метод, който със сигурност да открива злокачественото заболяване. Кръвните тестове често са фалшиво позитивни, а понякога дори пропускат най-агресивните форми на рак. Затова задължително се комбинират с биопсия и подробни прегледи, обясняват специалистите. За сравнение, ДНК-тестовете на слюнка могат да открият високорискови гени, за които се смята, че засягат един на всеки 100 мъже. Проучванията за ефективността на новото изследване продължават и до година, като към тях ще се включат нови 5000 мъже. Работата за международните учени по разработването на ДНК-тестовете дава последни информации за различните форми на рак на простатата и за евентуалната роля на имунната система, която може да бъде активен участник в най-съвременните терапии. Следващата стъпка е това проучване да се развие до толкова, че да помогне за създаването на тестове, които да идентифицират мъжете с най-висок риск да развият заболяването и това да се приложи в грижата за пациентите. Нов метод за ранна диагностика на рака на гърдата функционира вече в България. Той се извършва с сономамотограф. Изследването е напълно автоматично и обхваща не само гърдата, но и околните тъкани. Технологията дава възможност да се елиминира напълно субективният фактор, съществуващ при класическата ехография на гърдата, споделят експерти. Прецизна компютърна програма следи за заснемането на всеки милиметър от обекта, след което дава обработка на образите и предоставянето им за анализ от специалист. Предимство на системата е отсъствието на ионизираща радиация. Това прави метода напълно безвреден, като той може да се ползва с висока диагностична стойност при млади жени до около 40 години. Ракът на млечната жлеза е най-честата форма на онкологично заболяване сред жените и вторият по честота изобщо. Специалисти по хранене са определили от какво количество вода има нужда всеки организъм. Мярката е в течни унции, а в една чаша се вместват 8 унции вода. Например, ако тежите 50 кг, имате нужда от около 50 унции вода. Това на практика означава 6-7 чаши, които трябва да приемате ежедневно. Бройката условно уточняват специалистите, защото е важен както климата, така и целите, които си поставя човек. Добрата хидратация е в основата не само на красотата, но и на здравето, напомнят експертите. Учени доказаха, че няма никакво значение каква е температурата на водата, с която си мием ръцете. Всъщност, единствено времето, което отделяме за миене, се оказва от значение. Изследователите направили експеримент с доброволци, които трябвало да мият ръцете си със сапун за различно време. Едната група търкала ръцете си в продължение на 10 секунди, другата на 20, а третата на 40. След експеримента било установено, че няма значима разлика между първите две групи. Така на практика излиза, че ако си сапунисвате ръцете за повече от 25 секунди, това ще гарантира и тяхната чистота.
Сенатът на канадският парламент одобри легализацията на марихуаната за развлекателни цели с закон. Законовите промени регламентират и отглеждането, дистрибуцията и продажбата й. Страната е първата сред членките на G7, която легализира марихуаната за развлекателни цели. Притежанието на канабис в Канада е престъпление от 1923 година, но използването й за медицински цели е разрешено от 2001 година. Законопроектът вероятно ще получи кралско одобрение, след което правителството ще трябва да избере официалната дата за влизане на закона в сила. Хипофизата е жлезата, разположена в основата на черепа. Наричат я жлезата диригент, защото тя ръководи дейността на всички останали жлези в човешкото тяло. От какви болести страда този концертмайстор и как те се отразяват на организма, ще разберем от моя гост, неврохирурга от болница Свети Иван Рилски, доктор Асен Хаджиянев. Добро утро, докторе. Добро утро. Започваме разговора първо с това, че знаем, че хипофизата произвежда различни хормони. Да, обаче какви са те и за какво служат? Разкажете повече. Както вие споменахте, хипофизата е диригент, тъй като тя секретира хормони, които регулират всички жизнени процеси в нашето тяло. Разглеждайки хипофизата, винаги тя се дели на две части. Предната част, която се казва аденохипофиза, говоря за секрецията на няколко хормона, и задната част, която се казва неврохипофиза, и обикновено секретира два хормона. Тези, които се секретират от предната част, от аденохипофизата, това са аденокортикотропния хормон, хормона на растежа или соматотропния хормон, пролактина, фоликулостимулиращия, лутенизиращия хормон, а задната част на хипофизата или неврохипофизата секретира окситоцин и известен още като вазопресин, и има отношение към регулацията на приема на течности, това е така наречения антидиуретичен хормон, и другия хормон, който има отношение по време на родовата дейност на жените. Окситоцина. Да. Способства за контракции. Така че това са едни изключително важни субстанции, хормонални, които регулират всички процеси в човешкото тяло. Така, обаче, когато тази хармония по някакъв начин се наруши, вероятно тогава започват и болестните процеси, да страда организма. Какво се случва? Точно така. Най-честата причина за нарушаването на тази хармония обикновено са туморите в хипофизата. В голям процент те са доброкачествени тумори. Известни са под името аденоми на хипофизната жлеза. Най-често срещаните аденоми на хипофизната жлеза са от предния дял, от аденохипофизата. Това са пролактиномите, които се представят с повишена секреция на пролактин, този хормон, който има отношение за стимулирането на млечната жлеза и отделянето на карма. Соматотропния хормон, който води до едно доста неприятно заболяване, известно като гигантизъм или акромегалия, и смущение във функцията на аденокортикотропния хормон, който води до появата на болестта на Кушинг. Болестта на Кушинг и акромегалията са класифицирани като малигнени невроендокринопатии. Какво ще рече това? Да, тъй като те нарушават и смущават почти всички функции в човешкото тяло. Водят до повишаване на кръвното налягане, водят до появата на захарен диабет, нарастване на крайниците при акромегалията, увреждане на сърцето, увреждане на ставите, появяват се артропатии, при болестта на Кушинг имате нарушен толеранс, човек затлъстява, появява се много типичен изглед на пациента, известен като фация с луната или кашингоиден фациес, когато лицето се закръгля, появява се едно рокче в областта на гърба, появяват се стрии, окосмяване, много неприятни на външен вид, но не само на външен вид, но и вътрешни промени, които настъпват в човека при тези две заболявания. Затова те са класифицирани като малигнени невроендокринопатии, които бавно и постепенно увреждат човешкото тяло и могат да бъдат до степен тежка инвалидизация и дори смърт. Докторе, хващам се за последните ви думи. Вие казвате бавно и тежко увреждат. Как един човек може да разбере, че всъщност е покусен от някои от тези болести? Каква е симптоматиката в началото? Как да се насочи един близък човек, който вижда, че нещо се случва? Каква е възрастовата граница? Коварното при тези заболявания, че, както споменах, те започват бавно и постепенно. Първите симптоми могат да бъдат затлъстяване. По някой път хората не обръщат внимание на този проблем, смятат, че това е нормално с
възрастови особености, повишен прием на храна. Появата на хипертония също по някой път не се отчита като елемент от това заболяване, а като обикновена есенциална артериална хипертония. Започва лечение за хипертония, започва лечение за захарен диабет, защото те водят и до захарен диабет. Пропускат се някои важни симптоми, да речем приакромегалията. Човек мисли, че устарява и по този начин загрубява чертите на лицето, появяват се по-груби пръсти на ръцете, стъпалата, нараства номера на обувките. Това не прави впечатление веднага. Близките също не го забелязват, тъй като те живеят непрекъснато с този човек. Установява се винаги по-късно. Когато се появят зрителни смущения, случва се така, че пациентът отива, търси офталмологична помощ, прави се корекция с диоптрични очила, това не помага. Втори, трети, четвърти преглед накрая попада при съответния специалист, който вижда, че нещо не е наред и почва да го пита. Бе, ти така ли изглеждаше преди? Той каза, бе, аз устарявам, нали? И с времето човек се променя. И колегите се сещат, че има някакъв проблем. И така, това са първите насочващи симптоми на заболяването, които водят към специализиран център вече за установяване на точно на коя дисфункция, на кой хормон е нарушена, дали има хиперсекреция, дали има хипосекреция, т.е. намалена секреция, какви са причините и последствията. Минава се през един дълъг период. За съжаление, на пациента, да. И те вероятно закъсняват, когато идват при вас. Обикновено закъсняват с година, две, което може да се окаже решаващо по отношение на крайния изход, тъй като заболяването се разгъва в цялата си клинична картина. И когато дойдат при нас обикновено или са с доста вече авансирал процес, да речем при болестта на Кашинг имате една разгъната картина, пациентът е с диабет, с затлъстяване, с хипертония, с остеопороза, също при жените обикновено и при мъжете, наднобено тегло. Това са неща, които бавно и постепенно разрушават. Пряко мегалията, промяната в чертите на лицето, загрубяването. Там също има една особеност, че в някои от случаите може да се стигне дори и до преканцероза, до рак на дебелото черво. Следствие на, да, на това заболяване. Следствие на тази повишена секреция на растежен хормон и на един фактор, който се казва IGF-1 фактор, или това е инсулиноподобен растежен фактор, който има, бих казал, анаболен ефект върху тъканите и води до това прекомерно разрастване. При акромегалията обикновено растежа спира до 25-та година на човека. Нали, темпа на растеж се забавя постепенно, най-голям е в детска възраст. При достигането на 22-та, 23-та година, 25-та, вече този растеж спира. Тоест функцията на този хормон отпада. Неговата секреция се преустановява. Когато има тумор на хипофизната жлеза, засягаш предния дял, аденохипофизата, тогава вече имате хиперсекреция на този хормон и на този растежен фактор. Това е причината, която води до промяната в човека и на всички функции и системи. Ще отворя малко темата, доктора, за растежния хормон, за да кажем на всички хора, които се интересуват от извайване на перфектни тела, махане на излишната мазнина, приемайки допълнително този растежен хормон в фитнес залите. Често попадаме на младежи, които искат така много бързо и екстремно да направят страхотни тела. Да заприличат на хората от снимките, на списанието. Да, да, да. Какво се случва тогава? Ами вижте, всяка промяна в хормоналния баланс не остава без последствия. Вкарвайки по този начин външно растежен хормон и най-често те комбинира с тестостерон, тъй като тези два хормона имат отношение към ускорения метаболизъм и имат анаболен ефект, променят целият баланс. Т.е. те нарушават хармонията на диригента, това, което казахте в началото. Много често това е нож с две остриета, защото може да доведе до сериозни проблеми с потентността, може да се доведе до стерилитет. Това са млади хора, които, нали, от тях се очаква да имат семейство, да имат поколение. По този начин те могат да объркат цялата работа на хипофизата и след това да берат сериозни плодове, в кавички казвам, и последствия. Така че аз не препоръчвам на никого да се намества в тази много сложна функция регулаторна на хипофизната жлеза, защото действително там процесите, които протичат, са изключително сложни и те са на много така на молекулярно ниво. И всяка външна намеса... Да, съвършен часовник, когато се разбърка, нещата стават много сложни. Не се знае какъв ще бъде изхода. Да. Добре, докторе, сега искам обаче да ми разкажете малко повече. Как се поставя диагнозата? Какви изследвания се правят за акромегалия? Диагнозата се поставя най-често от ендокринолог, тъй като това е първото място, при което попада пациент. Започва да се изготвя един доста сериозен хормонален анализ, т.е. изследват се всички видове хормони и обикновено
клиниката е насочваща в коя посока ще протече това изследване. След като се докаже хиперсекрецията на хормона, се обмислят варианти за лечение. Не е само хирургичното лечение водещо, тъй като проактиномите, която са една друга интересна група хормонално активни тумори, обикновено могат да се стадират или стационират, т.е. тяхното развитие да се потисне с лекарство. Що се касае до болестта на Кашинг и акромегалията, там консенсусните критерии, които са приети от Европейската асоциация и от Световната федерация, са в посока първа линия на терапевтично поведение е хирургичното лечение. Тъй като няма до сега установени сигурни медицински препарати, лекарствени препарати, които да повлияят върху обратното развитие на тези тумори. Така че, що се касае до акромегалия и болест на Кашинг, задължително първото поведение е хирургичното лечение. Докато при пролактиномите, които са с повишена секреция на пролактин, т.е. водят до стимулиране на млечните жлези, на отделяне на карма, на коластрано, влияят и на менструалните функции, там може тази секреция да бъде потисната с медикаменти и хирургичното лечение да бъде отложено на един по-късен етап. Тоест, хирургичното лечение, пациентите попадат при вас, при неврохирурзите. Една наистина много такава, кралицата в хирургията, казват ваши колеги. И поради особеното място на тази жлеза, сега ще разкажете точно къде се намира тя и как се извършва тези манипулации, защото хората си представят едно отваряне на череп, а всъщност нещата не са така. Да, историческото развитие на хирургията и на неврохирургията наистина има голям прогрес. Тъй като в началото първите операции са правени през лицето, били са доста обезобразяващи, бих казал, зловещи. С развитието обаче на високите технологии и на концепциите за лечение е установено, че най-лесно и бързо това може да стане през дясната ностра или над зъбите. В началото, миналия век, началото са правени над зъбите. Достъп е бил над зъбите и оттам се стига до една кухина, която се казва свиноидален синус. Зад този свиноидален синус в една вдълбнатинка на черепната база стои хипофизната жлеза. И така нареченото турско седло. Значи хипофизната жлеза заляга в турското седло. Ето тук се вижда вероятно някак си там, да. Е някъде. Да. Това, което червеното напомня за хипофизната жлеза в турското седло. Значи, ако погледнете носа, нали, мога така да кажа, директният най-бърз достъп е през носа, тъй като се избягват анатомичната травма, която се нанася на тъканите на мозъка, ако се прави, да речем, операция, която да мине през кората на мозъка. Пътя е много дълъг и трябва да се увредят много здрави структури. Така че най-лесно и елегантно става през носа. Хирургията се казва трансфеноидална хирургия, тъй като минава през кухината на сфеноидалния синус и винаги има за цел да отстрани аденома, т.е. една аденомектомия. Това е названието, съвременното звание на това лечение, трансфеноидална аденомектомия. Успешни ли са тези операции, защото хората винаги се питат, когато се случва нещо в мозъка и са притеснени, всичко може да стане. Всяка операция има риск, няма безрискови операции. Много е важно човешкият фактор, тъй като не всеки може да прави всякаква хирургия. Аз, например, не съм компетентен в други области и не бих си позволил да преминавам тази граница. Значи, когато една хирургия се извършва в специализиран център, в който има утвърдени резултати, утвърдени специалисти, които са работили години наред в тази посока, тогава съответно и успеваемостта е по-голяма. Тоест, шанса да има осложнения неприятни за пациента са сведени почти до минимум. И докторе, с провеждането на едно такова хирургично лечение, дефинитивно ли се отстранява проблема? За съжаление, не винаги може да се отстрани дефинитивно. Част от тези тумори могат да бъдат инвазивни, т.е. да инвазират структури, които са по съседство. Обикновено там по съседство странично минава, да, това е много хубава илюстрация на хипофизната жлеза, това е свиноидалния синус и непосредствено след него е хипофизната жлеза. Страни от нея обаче преминава вътрешната съдна артерия и много важни черепно-мозъчни нерви. Когато процесът навлезе, т.е. инвазира структурите, които са по съседство, тогава хирургията там е високо риско, тъй като контузията на вътрешната съдна артерия може да доведе до масивен кръвоизлив и това да завърши със смърт. Това възпрепятства цялостното отстраняване на тумора.
В тези случаи обикновено се налага да се прави допълнително лечение. Сега разполагаме в България с гама-нож, с линейни ускорители от съвременно поколение, които могат на един втори етап да стопат, буквално да стопат този тумор или да го стационират и той да не се разраства повече. Така че лечението на тези тумори винаги може да се каже, че е комплексно. То обхваща хирургичен екип, обхваща ендокринолози задължително и радиотерапевти. Доктор Хаджиянев, аз искам да ви попитам, това са доброкачествени тумори, навярно. Има ли обаче злокачественост? За съжаление, има и злокачествени тумори, но те са, за наше щастие, доста редки. Има и карциноми на хипофизната жлеза, тъй като все пак това е жлеза и всички жлезисти структури могат да развият карцином, но те са много рядки. Много редки са, по принцип, трябва да ви кажа, за последните 20 години те са в рамките на 0,1% от всичките тумори. Така че, за щастие, повечето са доброкачествени и при адекватно лечение могат да имат много добро повлияване. Така и българската неврохирургия, може ли да кажем, че така е на световно ниво? Тоест, достиженията на европейската, на световната неврохирургия, аз знам, че имаме много добри специалисти. Имаме ли обаче достатъчно апаратура и инструментариум в ръцете на тези специалисти? Българската неврохирургия, смея да твърда, че е наистина на европейско ниво. Сега, трябва да избягаме от бомбастичните заглавия за първи път, нали, уникални операции, защото не е много коректно да говорим по този начин. Ние в интерес на истината сме една малка държава с ограничен финансов ресурс. Не може да претендираме, че сме иноватори, но пък може да претендираме, че ползваме иновациите. И това действително е така. Моят поглед върху тази хирургия е доста назад във времето, когато моите учители са започнали да практикуват. Някъде 1975 година датират първите операции, които са правени в България за трансмигдална хирургия. Оттам има едно концептуално развитие на тази хирургия до съвремен, до наше време, в което вече смело мога да кажа, че ние сме в така едно съвсем прилично място по отношение на тази хирургия в европейски световен мащаб. Ние ползваме съвременна апаратура, ползваме ендоскопи, изцяло ендоскопски, както се прави в развитите страни по света. И смея да твърда, че нашите резултати също са доста добри, ако ги съпоставяме с тези големи центрове. Разбира се, България е малка държава и не може да се мери с големите асове в тази хирургия, но въпреки това смея да твърда, че ние сме на едно доста добро ниво. Не сме изоставащи в никакъв случай. По-скоро сме в родите на догонващи първенците. Страхотно! Много хубава новина. А докторе, разкажете сега, какви са вашите пациенти? Млади хора ли са? Възрастни хора ли са? За съжаление, пациентите обхващат целият диапазон. Най-често заболяването дебютира в 20-та декада от живота, т.е. при млади хора също се срещат си при възрастни хора. Общо взето диапазон е такъв. За щастие най-рядко е при деца. Децата почти са минимален процент в групата, бих казал почти нищожен. Най-често при млади жени започват пролактиномите. Там са по-сериозен проблем, тъй като голяма част от тях се опитват да имат потомство. Когато има една хиперсекреция на пролактин, това е трудно осъществимо. И принципно най-големият процент от пролактиномите е при младите жени. По отношение на акромегалията и болестта на Кашинг, няма превес в пола и във възрастта. Еднакво са засегнати и двата пола, като че ли малко повече страдат жените, но малко повече, да кажем, ако 50% са, 52-3% са жени и другото 48% са мъже, т.е. горе-долу са равнопоставени. Но, за съжаление, обхващат всички възрасти. Проблема е с късната диагностика. Това е което забавя и може да доведе до по-неблагоприятни резултати. Да, затова симптоматиката е изключително важна. Да бъде оценена на време и то така, за да може да бъде насочена към правилните специалисти. Обикновено човек се лута в здравната система дълго, докато стигне до точният лекар и до точния специалист. Добре, аз обаче искам да разбера, докторе, има ли сте някакъв случай, чисто медицински случай, който ви е провокирал по-човешки? Много случаи има такива, за съжаление или за радост. Много съдби човешки минават през нас. Те са най-различни. Когато една млада жена се опитва да има деца, пък не може, знаете, това е сериозен социален проблем. Най-приятно е усещането, когато си успял да помогнеш и когато после дойдат и кажат, нали, благодарение на вас, ето имаме потомство, нали, радваме се на детенце. Това е така най-човешко. Приятно усещане.
Как успявате да си почивате? Вашата работа е много натоварваща. За почивката винаги има време, за работата повече. Трудно. Трудно общо взето. Сърдечно ви благодаря, доктора, за това участие. Надявам се да сме помогнали на много хора поне да се ориентират малко в симптомите, да потърсят лекаря, за да могат да бъдат изпратени и към вас, за да решите проблемите, които имате. Пожелавам здраве на вас, на вашите близки, пък и излекувани пациенти повече да имате. Разделяме се до следващата събота и неделя, точно в 9 сутринта. Прекрасен ден от мен.